Над 44 фотографии бяха подредени в Музея на фотографията и съвременните визуални изкуства след провеждането на 15-я национален фотопленер в Долината на розите 2017. Пленера взеха участие 11 фотографии от София, Варна, Велико Търново и 4 от Казанлък. Организатори на пленера са община Казанлък и Музея на фотографията. Какво сътвориха, ще видите. За съжаление, залата се оказа малка да побере творбите, които те оставиха. Тук, това, което сътвориха. Времето, слава Богу, им позволи да се набера. Виждате, че има. Направиха добри неща. Не добри, според мен, много добри неща. И този пленер е един добър акцент в тази годишния празник на розата, празника на Казанлък. 11 фотографии. Трима от София, двама от Велико Търново, двама от Варна и 4 от Казанлък. И вярвам, че в скоро време техните имена ще вземат своето достойно място след известните майстори на фотографията, като Александър Иванов, като Бедрос, като Желян, като Гарн, като Навчо. Фотографите бяха наградени от архитекта на община Казанлък Георги Стоев. Смея да споделя, че са успели с пречупвайки през своята чувствителност, са успели да запечатат на своите творби аромата на Долината на розите. И то твърде успешно. Изложените фотографии на Магдалина Чулакова, Вероника Попова, Росен Марков, Геннади Дочев, Виктор Кожухаров, Марияна Жишанова, Беатрис Бочева, Илиан Мичев, Иван Бонев, Иван Бучакчиев и Пламена Радукова могат да бъдат видяни в Музея на фотографията до 12 юни.